Толкова много жени избират крем Moonrise. Когато за първи път чух за него и аз се запитах, как един крем може да бъде толкова различен. Тайната е в неговата формула. Кремът съдържа екстракт от див ямс и комбинация от 11 растителни екстракта, които традиционно се използват за подпомагане на женското благополучие, особено при хормонални проблеми. Дивият ямс съдържа вещество, наречено диозгенин. То често се споменава във връзка с производството на прогестерон в фармацевтичната индустрия. Важното е обаче да се знае, че човешкото тяло не превръща само диозгенина в прогестерон. Смята се, че комбинацията от растителни съставки може да подпомага усещането на комфорт, на баланс при някои жени. В формулата са включени уникален женшен, цимислуга и много други билкови екстракти, които отдавна намират приложение в натуралната грижа за жените, за тялото, особено по време на менструалния цикъл, когато е в менопаузата жената. Кремът се нанася върху кожата, абсорбира се лесно, създаден е без парабени, без нефтопродукти. Това го прави за предпочитан избор при жени, които търсят по-щадяща козметична грижа. Показах къде може да се маже. Много всъщност потребители споделят, че при редовната употреба се чувстват по-комфортно през периода на менопауза, без горещи вълни, без промени в настроението, без нарушения на съня. Така че крем Moonrise бих казала, че е уникален. Това е кремът чудо, който веднага се абсорбира от тялото. Това е моето кремче, което вече съм използвала и свършило. Стига за над 2 месеца. Изключително голям комфорт. Бях влязла в менопауза, но благодарение на него и продуктите аз вече съм си отново всеки месец с цикъл. Чувствам се прекрасно, чувствам се хормонално добре. Единственото нещо е, че трябва да не го забравяте, както аз правих преди. Така че винаги въдете, съхранява се в хладилника, защото няма консерванти в него. И мажете тънките места от кръста нагоре и веднъж гърдите, шията и вътрешната страна на мишниците до подмишниците по 2 пъти на ден. Избирате се кое место и това е новото ми кремче. Това е абонамент към това да се чувствам добре, прекрасна и в отлично здраве.